1% и половина от населението е инфектирано с хепатит С, но голяма част от хората не знаят това. Данните сочат, че 10-15% от случаите се самоизлекуват, но 85-90% от тях остават хронични носители на инфекцията. Според специалистите, терапията, която побеждава вируса, е революция в лечението и вече се говори за пълна елиминация на хепатит С. Много сме предпазливи лекарите към тая дума, използването на този термин, да го наречем така, революция, но в случая наистина сме на прага на революция, тъй като лекуваме пациентите в 95%, няма странични ефекти, свели сме прогностичните фактори до два основни, това е вирусно натоварване и нивото на фиброзата, това е развитието на инфекцията. Периода е скъсен, както казах, и което е много важно, слизаме до групи, които преди не можехме да лекуваме. Лекарствата, които се използват за терапията при хепатит С, изчистват вируса за 8 седмици. При по-тежки случаи, като цироза или трансплантация, терапията се удължава, но резултатите също са оптимистични. При тези тежко болни може да се използват определени комбинации, като общо взето отговора е 87-89%, т.е. поне с 110% са по-нисък отговор. Като ние сме забелязали, че ние можем да изгоним вируса при някои пациенти, но ни отчитаме подобрение в техния клиничен статус. Т.е. може би има една точка, от която, въпреки че вирусът е изгонен, болестта си стои. Доктор Светлана Райчева от Министерството на здравеопазването посочи, че съгласно действащата нормативна уредба, здравната каса ще започне да реимбурсира лекарствата, нужни за лечението на хепатит С, от началото на следващата година.